Някога и някъде си изживял един кан. Той имал трима синове вече на юнашка възраст. Веднъж отишъл в гората за лов. Скитал из гастелаците, изморил се и седнал под сянката на едно дърво, за да си почине. Както си бил позадрямал, дочул някакво пърхане. Погледнал и видял на един клон над главата си синя птица, толкова си яйна, че от блясъка ти то с час ослепял. Дълго се лутал из гората и с последни сили се довлякал до дома разправил на синовете си как му се е случило това нещастие. Старият знахар, когато повикал, рекал. Ще прогледне, само ако се здобие поне с едно перце от синята птица. Най-големият син се застъпил. Ще отида да диря тази яйна птица и ще ти донеса перо от нея. Бащата го благословил за път и го изпратил. Тръгнал синат, дълго скитал по чужди земи. Какви ли не пътила не изпатил, ала без полза. Не можал да намере никаква следа от птицата. Втория син рекал. «Ще опитам аз, тате, пък може и да имам повече късмет!» Бащата благословил и него. Само, че след като избродил половината свят и той се върнал с празни ръце. Тогава се застягал за път най-младият син. И него бащата благословил и му пожелал сполук. Момъкът също обходил света и мира. Питал, разпитвал, къде кого срещне. Всички вдигали рамене. Не знаят. Веднъж, съвсем случайно, минавайки край една бедна юрта, видял пред нея седнал слепец да се грее на слънце. Попитал и него. Слепият му разправил своята история. Аз ослепях от очите на синята птица. Ти като си тръгнал нея да тириш, мога да ти дам съвет. ако не се боиш от опасности и трудности, върви все на юг. Ще стигнеш до една стръмна планина, в чието гори бродят най-страшни зверове. Прехвърлиш ли я? Ще видиш просторно боле, насред което има място оградено с железен стобор, а на разтворените порти виси юзда. Всяка вечер там пристига голямо хергеле, което принадлежи на един чуден юнак от племето на Нартите. Щом конете, които никой не пасе си влязат в ограденото място, портата сама се затваря. Затова ти откачи юздата и застени до портата». Когато конете започна да влизат, забележи между тях един черен кон с бяла звезда на челото. За юзди го бърже и му осеметни отгоре. С него ще успееш да намериш убежището на синята птица. Той го знае, ще те отведе, без ти да го насочваш. Ханският син поблагодарил на слепеца за напътствията и укрилен от надежда да се запътил на юг. Подир много седмици и месеци, навлязал в горите на оная планина, пълна с диви зверове. Как се е справил с тях, той си знае. Ако седна да ти разправям всичките му пътила, ще усъмнем преди да съм свършила приказката. Затова ще прескоча премеждията, който е преживял в тая планина и ще кажа само, че здрав и читав се е добрал до железната ограда, още преди да залезе слънцето зад гръбъм. му. Мамъкът откачил юздата и зачакал. Скоро в далечината се е вдигнал голям облак прах и полето се разлюляло от силен тропот, като че гръм небесен гърми по земята. Подир някое време и с облака се проведели бясно тичащи коне стигайки до портата, започнали да влизат в ограденото място. Тък му тогава момъкът намерил сгода да метне и на звездочелия кон и ловко го яхнал. А щом конят усетил юнак на гърба си, препуснал пред полската шир, като да бил крилат. Не минало час и ханския син видял да се мържалее далеч напред нещо като стълб, който стигал до небето комай. А след малко време се очертало на и някаква висока каменна кула, опасана с каменни стени. Мигър, че и те били много високи, конят се бил засилил, прескочил ги и се озовал от двора на кулата, насред който се издигал онзи стъпаловиден стълб, чийто връх пробивал облаците. Наизлезли излезли неколци на кулци на люда и сред тях един едър и силен мъж. Нартът, комуто принадлежава цялата околност. Той се изтъпил напред и ханския син познал в него господаря. Поклонил му се и го поздравил. Кой си ти, чужденецо? Навъсено запитал Нардът. Как посмяне канен да се втурнеш в моето жилище? Такава дързост скъпо се плаща. Аз съм ти гост. Не подобава така да се посреща човек, който да идва с мирна мисъл. Отвърнал синът на хана. Тук ото безнаказано в моите владения не се влиза. Чакай тук да се сразим и да видя какъв юнак си. Така изрекал заплахата си Нардът и отишъл да се въоръжи. Подир се показал, облечен в желязо от глава до пети, с дълъг меч в ръка. Слугата му довел един осъдлан ад, от чието ноздри избухвал дим. Ала нашият юнак не трепнал. Щепкали се двамата в неравна борба. Неравна, защото ханският син имал в ръката си само своя верен меч, а на всичко отгоре и самият той и конят му още не си били отдъхнали от пътя. Но нищо. Звъннали кръстосаните мечове. Разхвърчали се здрача ро и скри. Изпод копитата на конете пламъци. Разкъртили се кълдърмите, вдигнала се по шилка до Бога. Дълго се сражавали. И човеци, и коне потънали в поти, никой не е можел да наделее. Ала ненадейно звездочелият захапал стръвно гърдите на своя противник. Атът изцвилил от болка и се изправил на задните си нозе. Стори от това тъй ненадейно, че неговият яздач се олюлял и паднал на земята. А нали бил целият окован в тежко желязо? останал да лежи, силейки се безуспешно да се повдигне. Синът на хана скочил от коня си и стъпил с крак на градите на лежащия. Признай се за победен, извикал гръмко нашият юнак. Зло не ще ти стори. Ох, победен съм, изпъшкал нардът. Победителят вдигнал победение. Двамата юнаци се прегърнали и сключили мир. Бъди добре дошъл при мен. Поканил домакинът незвания си гост и го повел навътре в колата. Слугите се разтичали. Едни бършат пота на конете, поят ги, зобят ги, други наредили чест на трапе за сядане и пиене да си възвърнат бойците силите. След като се нахранили, нартът попитал. Какво ти носи насам? Виждам, че отдалече идеш. Ханският син му разправил всичко без нищо да стои или приначи. Да, рекал накрая домакинът. Наварен път си. Тук си почива синята птица. Е, там навърха на върха на железната стълба е гнездото й. Ала до сега никой не е успял да се изкачи догоре. Много храбрати са се опитвали. Стигнат до някъде и падат, да се пребиват. По-добре се откажи от това си намерение, че си още млад да умираш. Не, водата не се връща към извора си. Ще ме е срам от себе си, щом съм дошъл тука да си отида с празни ръце, заявил ханският син. Айде да поспим сега. Старците казват, че утрото е по-мъдро от вечерта. Може пък друг ум да ти дойде изтегнал се гостани над намеки губери. Спал, както отдаден не бил спал. На зелента се изкъпал, ободрил се. Двамата юнаци седнали на обилна закуска, приказвайки си като стари приятели. Като разбрал нарта, че ханския син е непреклонен в решението си, дал му дебелко кожух, ръкавици и едно черно стъкло. Ще тръгнеш да се изкачваш по стъпалата на стълбът. Ала надолу не гледай, че ще ти се замая главата и ще паднеш. Колкото по-нагоре се качваш, толкова по-студено ще става. Щом наближиш върха, вържи пред очите си това черно стъкло, тъй да не те ослепи блясък от перата на синята птица. Стигнеш до гнездото и тя ще мирува. Няма да се бои от теб, надявайки се на ослепителната светлина, която излъчват перата й. А ти я улови и бържи я пъха и в пазвата си. От първом тя ще се заблъска, ще се помъчи да излезе. Пак ти я помилва и кажи: Успокой се, кълна ти се, че нищо лошо няма да ти сторя. Тя ще ти повярва и ще притихне. На също не поглежда надолу, дорде кракът ти не стъпи на твърда земя. А сега върви и да не успееш. Излезе на двора пред желязната стълба. Синът на хана облякал кожуха, пъхнал в пазбата си черното стъкло, сложил ръкавиците и стъпил на първото стъпало. Заискачвал се. Колкото по-нагоре отивал, толкова по студен оставал. Покрай него летели облаци, гонани от самия вятър и под неговият напор стълбата започнала да се люшка насам натам. Пак добре, че нашият юнак бил топло облечен, а то... Като разбрал, че върхът вече е близо, превързал черното стъкло пред очите си и с пълна вяра сърцето продължил изкачването. Подир някое време съзрял гнездото на птицата, която се е гушала в него. Сторило му се е, че тя го гледа с насмешка и не вярва. А той без да бава, се пресегнал, сграбчил я и бърже я напъхал под кожуха до сам градите си. Птицата запърхала, замятала се, ханският синя помилвал леко и изрекал: Не бой се, успокой се! Кълна ти се, че нищо лошо няма да ти стори. И тя притихнала. Сгушила се до топлите гради на похитителя си, който продължил внимателно да слиза надолу. Сне по-малко мъки и стъпил на земята. Нартът и людете му следели с затаен дъх опасната преживелица и сега все още стоели на страна. Страхували се да не би да се покаже птицата да те да ослепеят. А ханският син отишъл на едно затулено място и измъкнал изпод кожуха си своята пленница. Този час тя отхвърлила блестящите си пера и пред смаяния момък се изправила девойка с невиждана красота. Юнакът заблякал кожуха и побързал да завие в него злосторните пера. Чак се гасва от черното стъкло от лицето си, чак се гасва от черното стъкло от лицето си и застанал усмихнат пред хубавицата. Много дълго чаках онзи юнак, който ще дойде да разтури злата магия, въздъхнала тя. Дочакахте. И се радвам, че моят избавител е не само смел и силен, а и хубав наглед. Обнадеждана от е думи Ханския синя попитал. Съгласна ли си да дойдеш с мен в моята страна и да бъдеш моя жена? Да. Изрекла тя и му се поклонила. «Ще ти бъда вярна жена до края на живота си. Водиме!» Хванати за ръце, те отишли при насъбралите се в двора, които все още чакали да разберат какво ще стане по-нататък. Като видели момата, всички останали изумени от неземната и хубост. Нартът ги поканил в чертозите си и в чест на радостното събитие устроил разкошен пир с ядене и пиене, песни и танци. А като свършила веселбата, щастливите годаници се качили на широкия гръб на звездочелия кон, който без да го подкамват и опътват, полетял към родината на юнака. Пътюм, свърнали при бедната юрта на слепеца, който беше помогнал на момъка да извърши благополучно своя геройски подвиг. Още, щом девойката докоснала с пръст клепачите му, човекът прогледнал. С голяма благодарност и благослови и той изпратил младите. Не след много време ето, че се изправил пред леглото на хана. Той бил изгубил всяка надежда, че синът му ще се завърне жив. И кой може да си представи радостта му, когато го видя с прогледналите си вече очи, защото бъдещето му снаха и не го излекувала по същия начин. Без много да се маят, уредили такава весела сватба, че лудете още я помнят и говорят за нея. А младите заживели в любов и съгласие. Народили им се много деца. И ако още са живи, сигурно са все те щастливи, както през първите дни подир сватбата.